Бай Ставри, къде са ти хората? Стягат багажа. Заминават. Маслини, портокали, чинии. Каквото може. Германия, Испания, на майната си. И я им кажи да останат. За къде да остават? За какво? Какво е това чудо, терминал от Веве теча? Като ламя поглъща децата ни. Защо България, защо от ден на ден все по-си пуста? Къде са твоите чеда? Защо родината напускат? Защо да ринат не иде сняг, да мият някъде чини и да целуват чужди бряг? Каква е тази Одисия? Защо кому е тъй угодно да спят по паркове и гари, да тъпчат кинето си родно и да проклинат теб, Алгарио? Пустеят нашите села, угасват български огнища, обрастват с бурени поля, а ние май не правим нищо. Защо един богат народ с дълбоки корени си ме, запазван от род в род, стотици хиляди години, народ изграждал градове, можал държави да създава през още ранни векове. Какво сега му става? Народ с култура, с книжнина, народ с история голяма, народ с велики имена, как бъдеще за него няма. Защо пропъждаш умове? Защо не хаеш за таланти и караш българско дете, дете на имигранти, които ходят по света отчаяно да търсят изход, и от българин с голям обът такива стават по произход. И когато някой от тях успеха там далеч прегърнат, нали се знае, че назад те никога не ще се върнат. Не ти ли липсват те на те? Не те ли майко заболява, че там роденото дете то българин не се явява? Тогава масово да знай и българче да се нарича, с чужди букви, чужди край, до чужди думички ще стрича. Че няма тук Балкана стар да търси ягодка и китка, и няма то на 3 март с гордост да изкачи шитка.
жали. Върви, народе, не ще пей. Мила родино, пък едва ли.